Парнел Балако Шеро, специално отново за малкия, нека да живи здрав за родителите. И ако обичат гостите, нека си вземат местата, защото се сервира и се дават още подаръци. Моля ви, заемете местата си. Нека да направим малко нещо, да се сервира и да може малкият да биде да си събере подаръците. Разбрахме ли се? Дай един пус. Парнел Балако Шеро.